И естествено ще се наставяме към завършване на нашата служба. Моля ти, явно се молим много с нощи. Ти си бил нощна смена, нали? Да, и значи се молил цяла вечер. И явно се молил много с любов. До вечера ще съм при вас тогава. До вечера ще гостуваме в църквата на Овче Кокало. То не беше в нашия план, но пътищата на Господа са невидими. Това е всека на нашите пътища. До вечера ще гостуваме в църквата на Овче Кокало. И затова казвам, че явно се молил цяла вечер. Не знам, защото не бяхме сигурни дали ще дойде пред теб. Но ето, че Бог нареди да сме пред теб. Затова църквата Христина, ако иска да знаете, само че не знам колко е службата. Аз вярвам, че ще дойде. Само от 6 часа. Така. Папаро. Този човек, който свири на Йониката. Тук ли е? Не, аз го търся. Може би обръщате мен, че се взири, ама не мога да го видя къде е. И тук има нещо, което... къде отиде Божидар? Значи тук има едно дете, което е вече на 10 години, нали? На 10 години. Ако си спомняш, момче, ако си спомняш 99-та година, когато бяхме долу в офиса, се молихме за едно семейство за бебе, които нямаха 8 години, 7 години. И под това, което сме се молили и сме ги благословили, те имат дете мъжко, което са го кръстили Божидар. И за да може да разберем, че наистина това е Божидар, той после ще го служи да свири малко на Йониката, защото е перфектен музикант. Всичките аранжименти на баща си за песните ги прави той е само на 10 години. Но той избяга някъде, няма. Моля? Може да сложиш. Така.